комфорт на жената все още е тема, за която тя се притеснява да говори дори с лекаря си. Повечето жени живеят в дискомфорт, който влияе на тяхното самочувствие и интимния им живот. Аз съм Галина от Момичетата от града, а вие сте с подкаст Форум Женско здраве. Днес разговаряме с доктор Марта Дончева за естетичната гинекология, като тема табу или като нов стандарт за женско самочувствие. Здравейте, доктор Дончева, радваме се, че сте наш гост. Здравейте, благодаря за поканата. Защо темата за интимното здраве често пъти остава в страни от публичния разговор и се превръща в табу, а толкова много жени засяга? Като гинеколог, защото моята специалност е акушерство и гинекология, мога да кажа, че всъщност жените споделят за своите проблеми или когато аз ги провокирам по някакъв начин, защото съм преценила, че има нещо, което съм видяла, да кажем. Те споделят с мене и всъщност разбирам, че проблема не е в това, че е табу, защото табу все пак означава някаква забрана на нещо, а това не би трябвало да е забрана при условие, че толкова голям поток информация има в пространството и толкова голямо разкрепостяване по тези въпроси. Но виждам, че всъщност няма информация какво би могло да се направи и да се помогне в някои отношения, при някои оплаквания, които имат жените, които са по-нестандартни, които засягат сексуалността им, интимното им здраве и не се предлага така от всички гинеколози и няма информация точно какво би могло да се направи. Но все пак си мисля, че от известно време, от няколко години насам, като че ли все повече и повече започва да се увеличава информацията по темата и да се говори за това. Тоест, те си говоря с личния гинеколог или поне вие сте имали доста от случаи такива? Имала съм, защото съм ги търсила, може би. Много рядко някоя жена ще ми сподели някакъв личен, интимен дискомфорт, защото той затова е интимен. По принцип тя трябва да избере пред кого да сподели, на кого да каже, естествено приятел или партньор. Но когато ми споделя някакъв проблем, аз търся решение. Преди 5-6 години, от когато аз се занимавам с естетична гинекология, аз също като повечето мои колеги предлагах различни медикаментозни средства, които са на пазара в аптеките. И в някакъв момент просто имах някакъв стоп, т.е. виждах, че аз съм до тук и повече от това не бих могла да помогна, което лично мене ме водява, защото не обичам да казвам това е невъзможно и това не може да се случи и да се помогне. Т.е. правя абсолютно всичко възможно, за да се случат нещата по-добре. Но откакто започнах всъщност и откакто открих естетичната гинекология и методите, които тя предлага, много повече състояния, оплаквания се лекуват и то се лекуват по един много елегантен и много безболезнен начин дори, без да се приемат лекарства, без да се мажеш като ненормален от сутрин до вечер. И общо взето прогледнах, може би така да кажа, в някои неща. И от тогава все повече и повече надграждам. Снабдих се и с някои апаратури, които имам в клиниката и мисля, че с доста добър успех ги предлагаме. А какви са най-често интимните проблеми, които споделят жените с вас? Най-често, може би най-често са проблемите свързани с оплаквания, кажем, след раждане. След нормално раждане, обикновено, когато имаме по-травматични раждания, когато имаме по-продължително раждане на големи бебета, когато има повече разкъсвания, епизиотомии, това са разрези, които се правят, за да се роди бебето.
най-често това са болки при полови контакти на младите жени, което е неспецифично. Нали, би трябвало, когато е млад човек, той да няма никакви проблеми в интимния живот и в половия живот. Но всъщност се оказва, че въобще не е така. Има състояния на млади хора, които са голям проблем и имат големи пречки във връзките им. И дори има хора, които дори се разделят по някакви такива причини. Чувстват се нещастни, което не е добре. Това са едни от оплакванията, са болките в цикатриксите, в областта на перинеума. Това е частта, където е между влагалището и ануса, там където има разрези, разкъсвания. Има жени, които, например, страдат от така наречения вагинизъм. Вагинизъм означава, че самият допир дори причинява болка. Самият допир до тази област причинява една такава контракция силна на мускулатурата, че то е много болезнено. Тези жени обикновено не ходят на гинеколог, защото това им причинява ужасна болка. Имат голям проблем. Да не говориме с полови контакти. Тук, разбира се, най-вероятно често има и психологически проблеми, но гинекологията може да помогне и на тези жени в някои ситуации. Третите най-чести проблеми са свързани с изпускане по малка нужда. Доста чест проблем напоследък. Той е свързан както с с жените, които са раждали естествено, както и с жените, които са качили повече килограми, тези, които по-малко спортуват, нямат време. Тези, които са в менопауза или перименопауза. Тоест има много голям процент жени, които страдат от изпускане по малка нужда. Най-често това е по типа на стрес инконтиненцията, което означава изпускане, когато кихаме, кашляме, дигаме тежко, подскачаме. Свързано е с спорта, имат проблеми, когато спортуват и се чувстват дискомфортно, защото това, разбира се, им причинява голям дискомфорт. И вече жените, които голям процент жени вече над 40 годишна възраст, когато яйчниковия резерв намалява, когато хормона вече на младостта, не искам така да го наричам всъщност, защото реално жените и над 40 са много млади. И най-хубавото е, че те се грижат за себе си и полагат чудесни усилия и една спортуваща добре, поддържана жена изглежда понякога по-добре от по-млада жена. Така че, да кажем, яйчниковия хормон, основния, който отговаря за увлажняването, за свежестта на тъканите, за тургора, за уросяването, кръвоснабдяването, той намалява. И всъщност това някакси логично дава едни оплаквания на сухота вагинална, което пък е свързано вече с болка при полов контакт също. А тези жени са супер активни, те са красиви, те имат партньори и искат да усещат пълноценно своя сексуален живот, а това им пречи. И всъщност естетичната гинекология много помага там също. Тоест всичките тези неща не са точно само естетичен проблем. Всъщност тук се касае за здравословен. Да. В една голяма част си е абсолютно медицински проблем, съвсем реален проблем. И съм много щастлива, че има помощ за тези състояния. Разбира се, че има и естетика. Всъщност има търсене на естетика. Много по-рядко обаче жената търси естетиката. Тоест тя идва при мене по-скоро, когато наистина има болка, има проблем с изпускане на урина. Така че в може би повече от 50% има реален проблем. В другите 50% има и естетически въпроси, нали, и така има търсене на нещо, да кажем, някаква симетрия, по-голяма широчина, усещане за широчина на вагиналната, на влагалището и така има много различни състояния. Кажете малко повече за естетичната гинекология. За естетичната гинекология. Всъщност аз започнах повече да се интересувам, парадоксално е, но
е факт. Започнах всъщност от лабиопластиките. Те ме заинтригуваха и оттам проявих интерес и всъщност видях тези терапии, които съществуват, неоперативните. Защото естетичната гинекология всъщност тя представлява, има както хирургични методи, така и нехирургични. При нехирургичните методи се използват апарати или инжекционни процедури. Докато при хирургичните това си е вече една хирургична интервенция, която е свързана вече с рязане шевове и така нататък. Тоест промяна на анатомията на органа. Сега при жените какво може да се случи, за да се наложи хирургически възстановяване? При изпускане по малка нужда се налагат оперативни намеси върху, да кажем, влагалището, предната влагалищна стена. Когато се смъкне надолу, тя може да причини първо дискомфорт като усещане и второ изпускане по малка нужда. Понякога, когато при раждането има стари разкъсвания, които не са зараснали правилно, вагиналният отвор, външният вход на влагалището може да бъде по-широк, по-неестетичен, повече въздух дори да влиза при контакт, примерно понякога се чува това, което също създава дискомфорт. И това нещо също може да се оформи естетически, т.е. прави се пластика на влагалището и на перинеума, т.е. има пластика на перинеума, пластика на влагалището. Малките лабии понякога излизат извън големите. Те създават дискомфорт. За мен това също е медицински дискомфорт, въпреки че лабиопластиката още не е влязла в учебниците по гинекология, но най-вероятно в бъдеще, според мен, ще влезе и тя, защото действително дългите лабии те създават дискомфорт на жената. Дори не е толкова естетичният проблем, да не кажа, че мъжката половина общо взето няма никакъв проблем с дължината на лабиите. Те си харесват половинките и не инициират такава корекция. Но за жените това е проблем при спорт. При носене на тесни дрехи, на бански, на бельо тънко. Така че всички тези неща тя ги притесняват. Не се чувстват достатъчно женствени, достатъчно сексуални. Да, влияе на самочувствието им. И за това според мен е абсолютно оправдано. Разбира се, че съм имала и такива пациенти, които според мен нямат необходимостта. Тоест аз винаги питам, имаш ли някакви проблеми, смисъл реални, не само естетически. Някои отговарят имам, други не. Така че вече когато имала съм пациент, на който съм казвала, че няма нужда. Много ми е странно, когато дойде някой при мен и ме пита, според вас имам ли нужда. Не мога да отговоря на този въпрос. Да, защото всъщност това нещо излиза от жената, от самия пациент. Не можеш да кажеш на човек ти от какво страдаш. Така че просто преценяваме вече, когато се срещнем, точно каква ще бъде корекцията, как ще изглежда евентуално, да имаме някакви по-реалистични очаквания за това, за външния вид. Друго нещо, което може да се направи хирургически, са намаляване на големите лабии. Те понякога също могат да са както в цялата кожа в нашото тяло. Откажем при големи разлики в теглото, ако жената е била пълна, много рязко отслабне. Знаете, че кожата навсякъде увисва. Това се отразява и долу на големите лабии. Може да се коригира и там. Обратното го има също. Жени с много плоски лабии, които пък правят така, че пък е невъзможно да прибера малките по тях, защото няма как да стане чисто физически. Може да се сложи филър, така че да се напълни малко лабията и да стане по-пухкава. Филъра, хиалуроновия, това са вече си инжекционна процедура. Той се слага за обем, специално този, който се слага в големите лабии. Той е естетически. Естетически. По-скоро за естетически е той. Да. Така че има много неща, които могат да се направят и за естетика. Разглеждам тази част в естетически план като цяло. Затова много искам да кажа, че действително когато видя, да кажем, една раждала жена, която има нужда от вагинопластика, но тя търси само лабиопластика, аз съм длъжна да й го предложа, но по много внимателен начин, разбира се, за да не я обидя по някакъв начин. Разбира се, че аз се съобразявам с това, което тя иска. И правиме
това, което обсъждиме вече на окончателно с пациента. С пациента, да. А в практиката тук в последните години коя по-често от медицинските процедури извършвате? От тези, които са намеса или тези, които са чисто апаратни, инжекционни? Мисля, че вече бих казала, че са 50 на 50. В началото бяха много повече хирургическите. Първо аз апаратите си ги купих миналата година. Даже малко повече от година вече мина. И преди това съм работила хирургически и инжекционно, евентуално вече. Много добър ефект има, например, поставянето на плазма, PRP, което се прави в дерматологията също много за регенерация на тъканта. При PRP-то може да се използва, например, при стрес инконтиненция. Най-добре е да се правят комбинации от процедури. Най-добро действие имат, разбира се. Това, което естествено спира пациентите, че това са скъпи процедури, не могат всичките да си го позволят, не могат всички процедури, ако трябва да се комбинират, и избираме евентуално така приоритетно най-големия проблем, най-голямото оплакване, коя процедура ще е най-подходяща, за да решиме все пак един проблем. Често пъти една процедура може да реши няколко проблема. Също така, например, лазера. Има различни видове лазер. Моя лазер в клиниката е CO2 лазер. И с него, например, мога да реша проблеми на регенерация на тъканта, стрес инконтиненция и увлажняване. Просто го казваме така, прямо виста в момента. Просто наистина при разговора с пациентите обсъждаме подробно кое най-много ги притеснява и избираме метода. Доктор Дончева, как протича една първа консултация при вас и какви са всъщност рисковете от самата процедура? Ако аз консултирам мой пациент, който си идва от години при мене, аз го познавам, знам му историята, знам здравословно как е състоянието му и затова консултацията протича по-бързо, т.е. ние обсъждаме основните оплаквания, които има пациента и след това вече аз предлагам какви процедури да се направят. Общо взето няма нещо кой знае колко особено. Разбира се, когато предлагам дадена процедура, аз обяснявам точно какво представлява тази процедура, какво ще усеща пациента по време на процедурата, горе-долу колко време продължава процедурата, какво трябва да прави след процедурата, дали има някакви рестрикции, които трябва да спазва. Тоест тези неща си ги обсъждаме по време на консултацията. А след това вече, когато правим процедурата, ние отново им даваме информирано съгласие, подготвяме го и след това му обясняваме отново пак как да действа след това. Да. Когато имам непознат пациент, който идва при мен с някакво оплакване, което аз мога да реша с методите на естетичната гинекология, разбира се, че аз първо проверявам дали е минал гинекологичен преглед, разпитвам го за по принцип основните му заболявания, здравето и всичко, снемам една анамнеза, така да кажа, на медицински език. Ако не е имал гинекологичен преглед, задължително правим гинекологичен преглед с профилактични изследвания. Това много често ми се случва напоследък. Тоест, по този начин дори си мисля, че аз участвам в профилактиката в България успешно, защото наистина жените, търсейки такива процедури, пък си обръщат внимание на здравето, чисто в гинекологичен план. И искам да ви кажа, че ми се е случвало наистина да установя някакъв проблем преди процедура и първо си решаваме проблема и да сме сигурни, че сме здрави, след което правим процедурата. При всички положения, когато правиме вагинални процедури, ние взимаме и предварително и вагинално микробиологично изследване и тогава вече пристъпваме към лечението. Така че това общо взето за консултациите. А какви са рисковете от естетичната
всяка процедура си има своите рискове. От най-простата апаратна процедура до операция като вагинопластика или лабиопластика. Има протокол, който аз спазвам винаги, когато имаме хирургична интервенция. Предварително правиме консултация с анестезиолог, кардиолог, ако има някакво придружаващо заболяване с друг специалист. Пускаме едни предоперативни кръвни изследвания, взимаме влагалищен секрет и вече назначаваме дата за операция. Рисковете са свързани най-често при оперативните процедури, хирургичните процедури са свързани най-често с някаква инфекция последваща, с кървене някакво, което се получава, с хематоми, които могат да се образуват след хирургична интервенция. Оплакване от болка, от упойка може да бъде също, да има осложнения, да кажем от спиналната упойка може да има страничен ефект, главоболие, което понякога много ги притеснява жените. Алергична на реакция към упойката или към някой от медикаментите е много сериозно осложнение също така. Затова винаги правим тестуване и консултираме с нашата анестезиоложка пациентите. Така че това си една сериозна хирургична интервенция, която по принцип е една от най-ниско рисковите, когато, разбира се, ги прави обучен специалист и знае какво прави и спазва правилата на медицинската практика. Но тук нямаме някакви мозъчни операции, коремни операции. Тоест това е нещо, което спазвайки правилата и протоколите, риска от някакво много сериозно осложнение е много малък, специално при хирургичните интервенции. При инжекционните процедури пак трябва да се спазва, много е важно да се спазва стерилността, защото там вече е много неприятно, ако се получи някаква инфекция. При филорите да не се засегне някакъв съд. Това е. Ние всички процедури всъщност ги правиме при стерилна обстановка. В операционната дори ги правя, въпреки че по света мои колеги не е задължителна тази стерилност. Но при всички положения е по-добре да се спазват тези правила, защото тогава имаме много по-нисък риск от такъв тип осложнение. Времето за възстановяване предполагаме различно за всеки различните пациент. Процедури, да. При апаратните процедури буквално времето няма такова време. При инжекционните процедури повечето също, единствено при слагане на обемен филър може би трябва да имаме няколко дни да няма спорт в тази област, да няма притискане и да няма полови контакти, за да може хубаво да се установи филъра там на място и да няма някакви осложнения от нараняване, да кажем, или някакви хематоми. При хирургичните интервенции вече там имаме едно възстановяване поне за 1 месец. При вагиналните пластики дори бих казала, че е повече. Окончателният резултат, разбира се, настъпва след няколко месеца. Тоест имаме няколко фази на възстановяване. Но да кажем, първата фаза, която е достатъчна за да си влезе човек в нормалния ритъм на живот, е горе-долу 3-4 седмици. Тоест това е периода, в който е все още дискомфортен. Доктор Дончева, много жени смятат, че всъщност тези процедури са прекалено срамни или прекалено лични. Какво бихте казали в заключение? В заключение, според мен няма нищо срамно човек да бъде откровен с лекуващия си гинеколог. И според мен е даже задължително да бъде откровен с него и ако има някакви притеснения в тази сфера, да ги сподели. Също искам да призова дамите да са откровени и да споделят и с партньорите си, защото според мен това е ужасно важно. Много се радвам, когато идва жена, моя пациентка, с половинката си при мен, защото аз знам, че те са в едни отношения, т.е. тя не зависи от неговото мнение, т.е. той е приел това, което тя е решила да направи. Той я подкрепя и това е изключително важно и за възстановяването, и
за самочувствието на жената, според мен. И тази откровенност, защото много често, според мен, жените наистина се срамуват и крият и не искат да се разбират. Но според мен с най-близките си хора и с партньора си би трябвало да може човек да сподели такива неща. Трябва да се грижат, разбира се, за гинекологичното си здраве, да минават всяка година на профилактичен преглед. Профилактичният преглед включва цитономазка с микробиология и колпоскопия, ултразвук с вагинален трансдюсър, който оглежда органите на малкия таз. Така че това са едни основни неща, които се правят и е хубаво ежегодно да се минава. Вече лекаря преценява, ако има нещо, което трябва да се проследи по-често, той ще извика пациента по-често. Да не се страхуват, да не се впускат. Има жени, които идват и казват: всичко ми изследвайте, защото нещо там се е случило и искам да проверя. Или пък са наплашени от някаква тяхна приятелка или близка, които са преживяли нещо неприятно. Всеки не би трябвало да се заслушваме в други истории. Първо, защото те не винаги са абсолютно откровени истории, не винаги са напълно правдиви и освен това всеки гледа на ситуациите от своя гледна точка. Да, те не са нашите истории. Те не са нашите. И понякога ние обаче много се притесняваме от това и гледаме, четеме форуми, споделяме. Тоест да си пресяваме информацията. Това е много важно. Да правим информиран избор, да си намираме също така информации за лекари, които да ни помага, защото това е много важно. Да знаем, че лекаря ни може да направи нещото, което ние търсим да го направи. И така, това е общо заето. Благодаря, доктор Дончева. Моля, удоволствие беше за мен. Благодарим и на вас, скъпи зрители и аудиослушатели. Последвайте Форум Женско здраве в YouTube канала ни, в Apple Podcast и в TikTok.